какво мислиш, че ще издям ли, бе? Чик, Денис, ти са домашни, бе? Като разсъд капели, това почва да чишат. Да, на квартира са. На гости, на светли. Кой е по-късна поля? Кой? Значи, то е така колято, а? Чакай, спи са малко. Нямаш, окъсвя. Ех, Сабри. Стамат. Стамат, добре. Стамат и колю. Теодоси, да, Теодоси е по-добре. Тише, Ахмед. Това е колю, това е Теодоси. Стамат. Колю. А, гледай, отговаря с неймет. Да, колю. Колю. А, така. Кеш. Чакай, бе. Ага, не сме на духи. Коло. Амат. Малка дума. Нищо. Туп коло. А, мък, бе. Няма бе слуш кучата. Вала, я ти усещам да имаш един кокал. Да, аз си гледаш. Аз ще го държа. Аре, коло. Коло и стамат, айди с нас. Айди, бе. Копате. Сега ще някакъв. Мама е там. Мама е там, да. Мамата на коли и стамат. Да.